Бърз се, бре, не може човек да го фати. Имаш ли да го фата? Тъпси! Тъпси! Леле, колко е сладък, леле. Край, кучета! Край си ти! Шика да те фата, ми си. Не, нека не тръча, полека пущи може да го снимат. Знаеш, идемо нека него, за да я крие. Лека. Футбол! Ката си. Не можем бързо, не можем да го фата. Види как го крие, гледай. Мръдни му на сеца нага. Абе, па ти би го тераш. Чекай да фатам я съд. Кай, мачката. Аха. Носи и најубав. Лагал плочки, нали пред банката? Да. Тук има плочки и ова мермер плочки. Да. Не сака да гази по нив. Нема Нещо шанс. на паркетот по Да. ще правиш. Кочи го влечет, нали има 3-4 метра плочки пред банката. Знаеш како идеше? Да. Полека, вака, лек. Сутра. Не изпитан терен човеч. Види го како јаре, видиш.